Уважаеми приятели, здравейте всички! Преди много време ми хрумна хрумката да предоставя на вашето внимание един човек, когото е много по-добре да познавате, отколкото да не познавате. Вероятно мнозина от вас са чували гласа му в предаването Велин Рокблок по TNN. Едно легендарно предаване, което има много фенове тук, в Асеновград. И така, специално за вас, в видеокартина и звук, той, Велин Станев, такъв какъвто го открих в Пловдив. Вярвам, че това предаване ще ви достави удоволствие, така че в следващите 30 минутки останете с мен, останете с него и чуйте това, за което стана дума. Казах, че си човек, който си струва да бъде познаван, така че общо взето ще си говорим за теб, за това какво мислиш по един или друг въпрос по отношение на музиката, на културата и въобще. Като за начало, ако трябва да се опишеш с няколко думи, какви прилагателни би употребил? Много ме трудно. Никога не съм се опитвал да се описвам. Освен висок, чаровен. Као съм, който живееше на покрива, нали казваш, умен, красив, прилично дебел в ръцете на сърите си. Значи, нещо такова. Има идеално прозвуча. Добре, най-напред ще си поговорим за музика. Хващаме тази тема. Здраво, може би, защото е най-близка до двама ни. Последния път, като те видях, май беше доста по-разочарован от това, което предлага българската сцена напоследък. Моментно състояние ли е било или си е нещо, което си го има в тебе тия дни? Аз мисля, че е въпрос на години. Значи, само преди 5 години бях невероятно амбициозен, невероятно така оптимистично настроен и вярвах, че нещо ще се промени, понеже нищо не се промени, въпреки всичките положени усилия. И не е моментно състояние при всички случаи. Мисля, че просто е нормално човек, който вижда всичко наоколо, да не е оптимист. Особено пък следването на зимата, оптимизъм. И когато вече си семейен, когато имаш грижи, къщни, битови, оптимизъм просто е абсолютно безпочвен в България. Така че не е било моментно състояние. А в чисто музикален аспект, за какво да се радва човек? Да се радва на поп-рок групите, които са яко лансирани, и на сериозните групи, за които никой не научава. Няма особен оптимизъм. Да се радва на ония списък, спуснат от не знам кой, не знам по каква причина, на това сериозни групи, всякакви, които свирят едни и същи кавери по един и същи урбулешки начин. На липсата на концерти ли да се радва, не знам, не виждам място за особена радост. Май е дълга темичка. Темата е много дълга и много сложна и просто май не си струва се зачеква. Как възприемаш една такава гледка, защото аз поне съм виждал подобни истории. Даден видеоклип на българска група, китариста с айбанет за не знам си колко хиляди долара, в един момент свири два акорда на нея. И съответно певица, която най-общо казано би било по-добре да не пее. Ви сега, зависи пак за какъв стил говорим. Дали говорим за този лансиране поп-рок или говорим за по-тежките неща, в които женското присъствие по принцип нормално от 7-8 години насам. Визирам група Такси, например. Група Такси. Хубаво лице, pretty face, както се казва. Фотогенично момиче. Нищо против нея. Смяташ ли, че нашата си музикална телевизия отразява това, което е лицето на българския поп и рок в момента? Дали е нещо като вярно огледало или не? За да бъда съвсем честен, не гледам. Може би, откакто има съм гледал
заедно, събрано 15 минути. Така че просто нямам никакъв поглед върху нещата. И тези 15 минути са така съвсем случайно, когато се разхождам по каналите, просто попадам на ММ. В интерес не съм, картината е малко по-кафти и просто минавам нататък. Защото ако искам да гледам някаква музика, явно, че нашата музика не е музика, която може да се гледа по всяко време по всички канали. Затова просто предпочитам да е TMF, да е MTV, примерно, или VH1, поне картината е по-хубава. А и дъщеря ми много харесва Леля Бадона, например. Когато съществуваше Headbangers Ball, което беше точно моят тип предаване. Моят тип, защото то беше информационно предаване. Имаше новите клипове, интервюта с актуалните и с не толкова актуалните групи, различни стилове, седмичен бюлетин, нови албуми. Просто получаваш своите 2 часа и половина клипове, плюс нужната информация. Това е един меломан, един рокъджия. Са нещата, които го интересуват. Като във всеки Headbangers Ball имаше задължително и малка доза стари неща, които вече не са актуални, но пък са вечни и човек иска да види и тях. Беше чудесно предаване, според мен. Когато стана супер рок и онази манекенка, измислената, почна да говори, сега да се обезсмисля. И сега знам, че пускат само клипове, но вече не гледам, защото не намирам смисъл. Няма е тръпката. Добре, исках да те питам, връщаш ли се все още с любов към групите, които си слушал преди, да кажем, 10-15 годинки? Не само, че се връщам с любов към тях, ами съм подал една офанзивна кампания за изнамирането на тая неща и записването им на CD-арове. Защото всъщност в последния брой на Rock Hard имаше едно обръщение на журналистите, които казваха: о Господи, защо има толкова много компании музикални, които бъват толкова много продукти и тези продукти са толкова скапани и как от 50 албума няма нито един, който да ти бръкне емоционално. Всъщност това е една друга тема за отношението към музиката през годините. Примерно съм си вадил една статистика, че на една година излизат някъде около 20 силни албума. Много силни албуми. Но номерът не е в това да слушаш всички силни албуми даже, а да слушаш тези албуми, които по някакъв начин са ти въздействали емоционално. Този тип албуми, които слушаш един път, слушаш втори път, слушаш трети път и оттам нататък те хипнотично те кара да ги пускаш повече и повече и повече и повече. И когато се обърна назад през годините, нещата, които съм слушал преди 20 години, са точно такива. Свързано е с много, с младост, с сантимент и така нататък, но а днес, може би най-повече от 5-6 албума на година са точно такива. Албуми, които заявяват отвътре, настръкваш или както искаш го наречи. Ясно. Малко ще сменим посоката на разговора. Преди това обаче, Queen Strike. Та като казах, че искам да сменим посоката на разговора, имам на предвид книгите, които беше издава преди време. Всъщност една или две бяха? Книгата е само една. Ми излезе преди 7 години нещо. И нещичко за нея, за хората, които все пак не са запознати. Не ми се иска свърщам към тази книга, защото спомена болезнен. Не, че не са продадени, напротив, продаде се и тя, и два допечатки се продаваха, но в онзи мътен пазар тогава, когато и долара правеше каквото си иска, както и сега. Но тогава бях принуден да бъда и търговец. Просто не ми се връща. Някак се цялото това действие на написането, на търсенето, на ровенето, на информация, на работата беше опорочено накрая. Това беше книга за 96 групи. Тяхната история, тяхната музика, тяхните албуми на тези групи, интервюта с музиканти, някакъв тип поглед към тези групи, към тяхната музика, с елементи на анализ, с някакъв личен елемент. Ако днеска трябваше да пиша личен елемент, би го изхвърлил моментално, но това са 7 години. 7 години в живота на човек са огромно време. Ясно. Това, което исках да те питам всъщност е, все пак като човек, който в крайна сметка аз имам 2 лични книги с гърба си, така че има неща, които ме интересуват. Предполагам, че това са неща, които интересуват и част от хората, които нагледат.
Не беше ли рисковано? Все пак това е книга, която има давност. Това е един вид своего рода енциклопедия и все пак знаеш как се менят нещата и в света на музиката, и по принцип. Значи това е книга, която тежи по някакъв начин там някъде в своето си време. Но, както казах, има давност. Естествено, че има давност. Пак се връщам към тази 7 години. Ако днеска трябваше да пиша тази книга, просто бих я написал по друг начин. Бих махнал личния елемент, който там присъства, точно поради тази причина. Той се е променил след 7 години, личния елемент е съвсем различен, но пък има и някаква спонтанност в цялата работа. Верно е, че писаното слово остава, докато другото не остава, но пък фактологията за тази група, ако не е друго, до този момент съществува там. Оттам насетне, разбира се, нещата са други. Не съжалявам, че съм я написал в някакъв случай. С много така добри чувства се спомням. Това беше една чудесна година в пети курс като студент, когато я правих и се занимавах с още 1345 неща. Просто днеска бих я написал по друг начин и просто пък заради развоя на всичко в тази страна се отказах да пиша следващите части. А те бяха, две от тях бяха готови. Тогава и трябваше просто да минат примерно 4-5 месеца след първата, за да излезе втората част, още 4-5 месеца да излезе третата част, но ето минаха 7 години, не се е появила друга част и мисля, че няма да се появи скоро. Нямам желание, да. Така и така стана дума за писане. Знам, че си подарявал текстове на някоя друга поведевска група. Пишеш ли още в този план? Поезия по-скоро? Значи аз не смятам, че това е поезия. Това бяха текстове за групи. Сега в интерес на истината аз продължавам да пиша текстове за песни, не само на рок групи. Механизмът е следния. Даваме се плейбека с мелодията на парчето и свирена на някакъв инструмент или станоникена, не за друго, защото искам да вляза просто в духа на песента и тя емоционално да ми подскаже какъв би трябвало да бъде текста. Значи това го правя и до ден днешен. Но на рок група не съм правил текст поне от 3 години насам, защото в един момент влагаш от себе си толкова много текст за рок група и толкова сериозна рок група, се пише много по-бавно, много по-трудно и в крайна сметка тази група се разпада или пък тези парчета отиват на кино или пък в крайна сметка никога не им обръща внимание и те наистина са подарени в крайна сметка. Просто някак се като творец. Каква страшна дума. Малко обидно. Нещо, за което си дал труд да отиде на кино. По такъв начин. Аз лично си мисля, че те разбирам. Надявам се да те разбират и хората, които се отсреща. Правенето на една песен имат много голяма красота. Тя е вътрешна, тя е външна, тя е всяква репетициите. Създаването на една песен, етапите, при които се създава появата на текста, на този риф, на това соло, на разработката, смяната на хармоните, на акордите. Това е много красиво. Всъщност грозното започва след това, когато продуктът е вече готов. И то става толкова грозно, че какво да... Мисля, че всяка българска група, която има готов продукт, знае за какво става дума. За грозотата вторичната и опоручаването на цялата история. А това да... Не, трябва нещо да се промени генерално. Просто нещо генерално трябва да се промени, трябва да заприличи на нещо, което се прави навън от десетилетия, защото просто явно не може да се продължава повече така. Музикалният бизнес в България е като във всеки друг бизнес в България. Всички хора, които се решили да правят бизнес, желаят да станат милионери за един ден. Еми не може да стане това, нещо и няма да стане никога. Затова не могат да се издават само неща, за които предварително се предполага, че ще бъдат комерциални. Трябва да се издава всякаква музика, но да се издава по нормалния, по логичния начин, със своите закони, със своите особености. Тогава ще има публика за всяка музика. Мисля, че рано или късно ще стане по други причини, но кога точно, както казват руснаците, носи да сме живи тогава, поживям, увидим и така нататък. Което, разбира се, не означава, че трябва групите изобщо да не свирят, да не се занимават, точно заради красотата на първата част от процеса. Творенето на музика, макар че аз не съм музикант от много години, а бях, творенето на музика е много красив факт. Самото събиране на група, репетициите, правенето на песните е нещо много хубаво, много искрено. Чудесно казано, значи отново ще сменим темата на разговора, обаче преди това отново музика и този път това ще бъде Another Day, Dream Theater.
Та, новата тема, към която исках да се насочим, все пак, както си те и познавам, да, доста много ликсти в това, което правиш. Айде да засегнем мъничко работата ти в TNN. Имаш ли против? Не, нямам нищо против. Колко броя направи Велин на Рокблок? 384, следващия вторник. Това си повече от стаж, според мене. Ми, това са 8 години. Много време. Страшно много време. Цяла вечност. Вярвам, че функцията ти на водещ, на автор на това предаване, ти дава нещо доста повече от много, щом си го сдържал толкова време. Това е много сложна тема. Защо човек прави дадено предаване, защо иска да го прави, защо не иска да го прави, какви са неговите проблеми, но да, след като съществува това предаване, явно имам необходимост да го правя, пък и в крайна сметка то не е само предаване, което прави за себе си, не съвсем нормално. Трябва да има и адресант, и адресат в цялата история. Аз вярвам, че има смисъл за хората това предаване и затова и продължавам да го правя. Аз лично мога да ти кажа, че имаш много фенове в Асеноград. Най-откровено. А между другото, много е готино да имаш предаване, примерно да не работиш в телевизия. Казвам го за друго. Значи, хората не те познават. От няколко години насам аз не съм вече обществена личност. Примерно нямам телевизионни предавания, не се появявам на концерти. Не ме познават, но ми познават гласа. И мисля, че точно към това съм се стремил винаги. Значи, ти вървиш спокойно навсякъде, защото никой не те познава. Но твой глас съществува някъде, като някаква фикция. Гласа на Велин Рокблок, на това предаване, с неговите особености, тези 3 часа всяка седмица. Гласа. И някакъв човек, който се крие за този глас, но хората не знаят кой е този човек. Има нещо романтично в цялата работа. Странно е колко добре те разбирам, при положение, че все пак съм бил радиоводещ. Наистина, много си прав. Питай мене как се чувствам като човек, когото познават визуално. Не, че непременно трябва да е нещо лошо, обаче си има странични ефекти. Не говорим за лоши странични ефекти, просто в това да познават гласа ти, само в тази така чисто романтична страна. Нямам нищо против, разбира се, телевизията, напротив, визията винаги е била много по-силна. Но пък защо да е така? Защо? Когато се появиха частните радиостанции в България, много хора си казаха, няма смисъл, телевизията ще ги убие. Това са безумие. Значи по тази логика навън има телевизия толкова по-рано, не трябваше да има изобщо частни радиостанции, изобщо някакви радиостанции. Явно нещата са абсолютно съвместими, ще бъдат винаги съвместими. Но това е съвсем различна тема. Ясно. Още един така, едно парченце от твоята личност. Доколкото знам, на времето си рисувал. Ами да, аз завърших Пловдивската художествена гимназия 86-та година. Бях художник в казармата, което означава, че не съм давал наряди, че не съм ходил на занятия. Напротив.